трябва да търся нов дом. Да викам бригада нов дом, ако взема още едно ключе. Не, той Валю не пречи. Да, на 25-ти. Очаквайте. Интересно, верно, ако Пускам, на лайв съм. Супер. Поздрави на хората. Имате поздрави от Ивчо, между другото е свободен и си търси гадже. Да. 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 Здравейте! Много благодаря! Аз много го харесвах. Танева 09 пише. Защо не го е взела? Защо не си го взела, да? Иво, за тебе говорят. Кой? Как беше? Танева 09. Танева 09. Танева 09, аз много го харесвах. Коя я? Танева 09. Чакай, тя май за пролесента ли говори момичето или за Денис, Бог да го прости или нещо? Чакай да видя. Мен не може. Не, за Денис. Аз мислех, че съм моят приятел. Ето го и него, все пак да го видите. Край! И аз не се харесах. Кога съм си писал просто? Не си. Чакай. Не Илона. Да. Не, намерих някаква Илон. Мали, аз не мога да позная Илонка. Илонка от мен. Не, бе. Здравейте. Здрасти. Излизам и така. Не тази. Да. И викам, кога съм... И влизам и гледам писал съм. Писал. А то? Да, имам. То всички знаят, че имам. Какво? Тато за Денис. И аз мисля да си титулирам твоето име. Моето? Да. Не смееш. Естествено. Аре де! Страх ме от Добре инжекции. съм. От